гладна съм вече. Ключовете са масло и взими нещо яде. Валентине! О! Що ключ ми става? Мале! Да. Разбрано. 4 свински пържоли за автогазовия център. Добре, до 30 минути ще бъдат там. Ще вземат ли матурата? Скъпи сънародници, изтичат последните моменти от настоящата година. Ма ви снимате ли? Колко каза, че дават твоите? Двора съм. 3-4 литра. Ма моят вкъщи нищо не помага. Ами като не помага, виж охраната. Ей, колега, шефа идва! Ставай! Чакай да се... Хвърни униформата. Другари, върви ли работата? Да, много работа има днеска! Шефе. Хайде бе! Какво ма? Хайде ставай, сабана стана! Сирена имаше, болен бях, лошо ни стана. Който разбира, тук се спира. Който разбира, тук се спира. Който разбира, тук се спира. Айде, Искай да бършим работа, бе! По-полека е! Момче, работим за това. Казвай сега на какво искаш да ти гледам. Мога на бобец, мога на карти, на свеж по фейсбукито. Обаче дай някоя пара, че бъдещето да се отвори. Ало, бъдещето не се отваря достатъчно, дай повече. Добре. Виждам голяма любов с много работно момче, с голям работен инструмент, на рамо си го носи. Здравейте, отново сте с нас след рекламите в предаването Мислене критично с мен Теодор Ангелов. За тези, които сега си включват телевизорите, наши гости днес са Борко Баретата и неговата съпруга Станислава Лозанова. И разбира се, взривоопасното трио Янка и Стоянко фьючеринг DJ Ицумикс. Като за финал, бихте ли пожелали нещо на нашите зрители? Аз искам да пожелая на зрителите, колкото се може по-често посещават баровете и дискотеките. Аз ще пожелая на нашите пенчета да имат мангизи, обаче да внимават, защото баретата вижда всичко. Искам да ви поздравя с нашето ново парче. Аз съм шеф. Аз съм шеф. Аз съм шеф. Аз съм
Ужас. Добро утро! Вие сте с прогнозата за времето с мен, Заман Чуак. Имам една лоша новина за вас и това е, че тази седмица ще вали два пъти. Първия път 3 дни, а втория 4 дни. И цялото това безобразие ще се товари от северозапад. Но още през следващата седмица юлското слънце през май ще загрее с августовски замах. Такова е времето, нестабилно. Докато се стабилизира, ще вали, ще гърми, а на вас слънчев следобед. Животът е мрежа от кръстопътища. Дори изборите, които правим с самото му начало, влияят на това къде ще завърши той. По пътя срещаме препятствия и неочаквани обрати. Но дори притиснати от тежките пясъци на времето, ние сме длъжни да го извървим до последната крачка, преди ние самите да се върнем в пясък.